Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, предстои ви да гледате една пълна каша. Какво по-точно представлява този мод? На всеки 30 секунди се случва съвсем случайно нещо. Като има около 290 неща, които могат да се случат и не ги контролирам аз. Нещо от сорта на поредицата, като в Minecraft, дето на 60 секунди ставам в случайно мопче. Тук обаче на 30 секунди се случва нещо, което може да обърне живота ми напълно. Това как го казах, с едно моя живот. Живота на героя, който е безкраен, тъй като когато умре винаги се съживява в болница, но това е друг въпрос. Точно две неща се случиха докато се подготвям и точно поради тази причина в момента съм паузирал, защото не искам да изпусна нещо друго, което после ще съжалявам, че не съм го снимал. И една страхотна новина за вас. Точно от утре започваме с стримовете във Facebook, като разбира се началото е 16:00, така че не го изпускайте. Ще играем Minecraft пакта, GTA Roleplay и не знам още какво друго, но имаме адски много време, защото не знам колко от вас знаят, но този месец ще стримвам 120 часа, така че всичко е във ваш бонус. Освен това, след като се приключа и стримовете във Facebook, ще кача и няколко видеа там, които ще бъдат ексклюзивни само за хората, които гледат там. Добре, без повече приказки, вие ако желаете още подобни мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала и не сте се абонирали, може да го направите. И ако искате да получавате известия, когато качвам, това е всеки ден, натиснете си камбанката, за да ги получавате. А сега, да слагаме слушалките и да започваме. Едното нещо, което се случи, бях рагдол, а в момента е фул брайт. Като отстрани пише колко време има от него. Така. О, не, включи ми се бинокъла. Я ги вижте тия хора. Между другото, това може да се окаже готин ефект. Олеле, майко. Не виждам къде стрелям. О, няма мерник. Бъй. Ужас. Не мога да се включа и синема ефекта. Вау, какъв мотор само. Така. Добре, съвсем седмъничко изтичат. Готово. А, автопилот. И сега на къде ме кара? Мале, ако се самоубие герой ми. Бягай от куките, чочко. Давай, вихаре. Пълна газ. Добре, че е фул брайт, иначе... Ама! What the? Добре, аз все още не го контролирам. Леле! Бейблейдове! Навсякъде! Колите са пумпали! Боже мой, ще ме убият! Помощ! Леле, как се включи това, бе? Майко мила! Изтичи по-бързо! Добре, тук няма повече превозни средства. Целях. Нормално време. Това ли трябва да бъде той? Не знам, но вече не ме е страх. Я да си взема тази кола. Вие представяте ли си? Не! Добре, какъв е този шибан ефект сега? Да казвах, представяте ли си така да превъртят GTA? Това ми звучи като много лоша идея, която на вас май ще ви хареса. Напишете ми в коментарите. О, не! Айде, връщайте се неща, нищо не виждам. Добре, а, маймуни? Пална ми танцорска групичка от две маймуни. Ако сляза, ще дойдат ли с мен? Последвайте ме! Аз съм вашият вожд! Не мога да ги застрелям. What? Значи мога да стрелям хората, но не и маймуните. Каква дискриминация? Има вътре маймуна! Играта ми е на 0.5 спид. Интересно. Бавен кадър. Леле. Котка! Ще те сгазя. Ау, как се чу. Много ме кеви как се раздава тава имуна. Само че направо ще заспия. Ще се
спечелих моята кола. Ами като гледам... Не, оу, блекаут! Това е затъмнение. Абсолютно всичко е тъмно. Бръм, като не искаш да се качваш. Айде, пътувай, мацка. Само трябва да се взема друга кола, че тия маймуни превзеха моята. Здравей, приятел. Това е мое. Мале, страх ме да видя какво ще се случи. Бум. Уху! Мога да си спаунвам рампи. Това е много яко, защото мога да скачам откъдето си поискам. Погледнете само. Така... Оле, тука не беше най-добрият вариант. Поне няма да изтече веднага. Да речем, карам си и тук е този автобус. Ще ме блъсне, но не, няма да ме блъсне, ще го прескоча. Паузирам играта. Опа! Але, това е уникално. Щеше да е много яко, ако можех да си... Щеше да е много яко, ако имаше такъв мод над паркур, на който сам трябва да си правиш рампите. Дали ще мога да вляза тук? Не, отгоре има още ограда. Да му се не види. Скоро ще ми изтече. Не! Това ми харесва! Сега какво ще се случи? Минимал демидж. Това значи ли, че при най-малки удар колата ми ще изпуши? Уу! Добре, успях да го прескоча. Или по-скоро обратното. Да има адски много демидж. А, запали ме. Добре, че съм в колата, иначе щеше да ми запали тялото и да умра. Майко, гръмна. Стой. Оцеляването с този мод би било истинско предизвикателство. Оу, то откъде се появи, бе? О, поправи всички превозни средства. Това е много добре, особено ако съм по време на мисия. Всъщност, не само за клипове, ами това би било много добре и за стрим, защото ще мога да го правя по-дълго време и да видите абсолютно всичко. Без спринтове и без скачания. Оле-ле, знаете ли какво значи това? Че ходи ето така, постоянно. Ужас! Това само единствено го правя в Roleplay, даже и там не го правя понякога. In the hood! Значи всички да танцуват, ясно! Погледнете го този шофьор на автобуса! Да почна и аз, не го знам този танц. Сега пък да пищят! Да танцуват и да пищят! Боже мой, главата ми! Това е някаква лудница. Представете ли си? На някаква мисия съм, дето трябва да се пази тишина. Ама той герой ми пищи. О, леле, ужас. Спал на някой. Къв си ти, бе? Се бим ли, а? Предполагаме някой от историята или не знам и аз. Ама нещо не се сещам. Той извади... Узи! Не ме стера, добре. Мета? Каква мета? Оу! Пусна ни извънземно! Бой! Убихме го! Майко мила! Изкарам яка... А, е тоя да не пусна пари, бе! Или това му оръжието, я да видим. Оръжието, оууу! С това оръжие по принцип не знам дали е възможно да се здобиеш, ама... Вече го имам. И нали знаете какво прави то? Това не са куки! Ле, аз умирам. Бързо! Сашко, качвай се! Не, Сашко, умря! Айде, Need for Speed! Какво става колата ми дрифта постоянно? О, не! Ужас! Това нещо счупи всичко! Най-гадният ефект дори не ми дава нови! О, не! Добре, поне скоро стича.
Дай. О, взривих го! Deadly aim. Не искам да знам какво прави той. Чакай, дори! Само насочих мишка! Оле-ле! Ужас! Умри! Дори не е нужно да ме виждат полицаите, просто ги взривявам. Блин! Уби ме! Все пак оцелях доста време. Какво се случва сега? Защо всичко е сиво? Да не се върнах през 81-ва. Без радар. Окей, това не ми е проблем. Не, няма да ставам Годзила. Само тези два скина имам, за жалост. Даже един не работи. Няма ми оръжия! Ей, изгубих си хубавото оръжие! Така, дай ми тази кола. Can't tie my shoes. О, не. Всички се спъват. А дали аз ако тичам? Аз съм с джапанки. С джапанки съм! Нямам връзки! От какво се спъвам? О, не! Представете ли си... Не, не, това ще стане уникално готино, ако изпълнявам мисли с този мод. О, изгубих си дори колата. Без небе. Оле-ле. Това е когато ти е слаб компа и изключиш абсолютно всичко в играта. И си изключиш небето. Само и само за да изкараш още 3 FPS отгоре. Което пак няма да стигне, обаче ти си длъжен да го направиш. Играта крашна. Това нещо щупи всичко. Doomsday. Ами, по принцип мисля, че видяхте достатъчно. Вече всичко зависи от вас, дали ще желаете да правя някакви неща в синглплеера с този мод. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!